Една девойка ме попита, къде е улица Ракита? И аз нали съм услужлив, макар и доста срамежлив. Събрах кораж, казах да, веднага, веднага, веднага ще ви заведа. А тя бе толкова красива, такава хубост рядко пива. Жена видение и драм, жена направо за екран. Но тя с мен ще повърви до онзи, до онзи, до онзи тротуарови. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всеки гледа, всеки гледа, всеки гледа възхитен. Тя после блок огромен блесна и тъй завинаги изчезна. Аз сетнах нашия квартал, че без услуга долетял, че аз съм ходил с една неземно, неземно, неземно хубава жена. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всеки гледа, всеки гледа, всеки гледа възхитен. Калинката! Живот настана една небивала промяна. От скромен и невръчен мъж аз станах търсен изведнъж. Жени, жени край мене се тълпят, не могат, не могат, не могат да ме разделят. Аз до нея, тя до мен, всеки пита изумен. Аз до нея, тя до мен, всеки гледа възхитен. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всеки гледа, всеки гледа, всеки гледа.